И днеска звука може да е по-добър. И да, днеска ще цъкаме Brawl Stars. Изиграх една игра. Ако не знаете, отворих този скин в предишен клип. Ако не сте го гледали, отидете и го гледате. И се извинявам за различни шумове, звуци и такива. Дай ще подсъкам още малко. Такова нокаут. Сепе. Някой от другия отбор се казва Сепе. Не Едгар. Кой беше, бе? Ей, той Громай. Да, Гром. Гром се казва Сепе. И беше готина игра. Как ме изпука? Франк са го направили много гаден. То стреля много по-бързо. Спасих се. Не мога да разбера защо като са сами спират ей така. Има вероятност да ме убият, знаете ли? Чакай. Айде, пашкулчето. То пашкул не знам какво прави. Просто май ги затваря да не мърдат. И това е. Дали им взима кръв? Никаква идея. Ей, така ще направя. С микрофона. Това е най-готиния герой. Умрях. От тик. Май. Или от Барли. Гъци. Къде е Барли? Не! Убих ли някой? Не. И там е. Горе е стотинката. То не е точно стотинка, е касичка. Чакай! Епик? Добре. 200 коинс. Днеска само ще играем. Нещо друго.
Извинявам се. Вай как го убих, хора. Виждате ли бъс? Ей там. Ей там. Ко ли прави? Мъртъв е. Пашкулчето. Дай. То пашкул не действа. То пашкул е много гаден. Еми... Дай да си допълним стар дропа. Ай, стача е много готина. Ма каква яка музичка са сложили. Сега ще го... Добре. Въй, то е много гаден. Мико, бате. Аз имам... Не. Имах по-малък профил, но не си бях направил акаунт, в смисъл само играх без акаунт. Нямах ID. И там имах Кит, Мико, защото беше безплатен. А сега ги нямам. Много тъпо. Много тъпо. Таз грозна маймуна. Таз на френски ли говори? Изпукай го с бухалката. А така чупи му каската. Хора, абонирайте се, харесайте, за да има още такива видеа. Добре. Бием ги. Чухте ли, казах бием ги и та блинк. Нещо такова. Като ми идва така в гръб е много гръзно. Каралчо. Мортис. Ела, Мортисчо. Къде е Мортис? Мортис къде е? Ай го. Бум! Елата. Газ. Дай! Браво е! Айде, пак ми идва то. То герой е малко гаден, защото не учили. Що си държа така това? Къде се стрелям? Бах ти крива съм често. Аз нищо не направих. Знам, че съм слаб, ама... Знае си, че си там. То се знае, че някой кемпи на ъгълчето е тука. То не е ъгълча към края. Кой му уби? Та, кендито. Много гадна. И Скуйк е гаден. Затова го искам. Убий го, де. Де да може да си спирам видеята, то не мога.
Отварям стар дропа и спирам да игра. Как умрях, бе? Мъртъв е. Браво, Сквики! И едно такова. Супер! Буклук! Ма естествено. И да, това беше от видеото. Чао! Абонирайте се, харесайте. И чао! И до следващия път.